Ай, ма, ти ми клипа да вайба. Ко става днеска, ще научи да бъдем слак. И който казва, че темата е изтъркана, може да си го направи. Ай, не така! Добре. И сега ще ви научим в 6 стъпки как да го направите. Първа стъпка е облеклото. Ма чакай малко, ти дори не си измил зъбите. Каква първа стъпка? Хубаво е, прескачаме направо към втора стъпка. К. Готово! Продължаваме! Та втора стъпка. Един истински слагер никога не си сваля шапката. А ако е свали, ако му се наложи, винаги трябва да има гребен за себе си. Трета стъпка. Речника. Ако говорите така... Здравейте. Не, това не ми харесва. Трябва да вкарате повече ръкомахания. Здравейте. Не, чек, това не ми хареса. Речника, разбираш, мафака. Речника трябва да се промениш. Здравейте, мафака, мамата се страка. Ти поста. И четвърта стъпка, трябва да танцувате като слагери. Соло барабани! И така най-новия ключек 2006 Кораба! Пета стъпка. За да сте истински слагер, трябва да може да се обличате като слагер, не като той педерунгел. Първо, махни го тояк. Сега, тая тениска не ми харесва. Мания и нея. Сега, вземи служи някакъв потник лут. Супер. Сега, ти липсва шапка. Обърни я. Ама... Де има пита обърни я, бе? Тя си оправи фейса. И стойката. А те, бе. Мъчно. Baby, lock the door and turn the lights down low. И последна стъпка, мои слагерчета с въгоре са такива. Ти ма, Янчо. Та последна стъпка с слагерчета мои, с вагорчета, как така? Ха-ха! Много е важно да си правите най-яките слагарски снимки. Штрак, мафака. Ако сте следвали всичките мои инструкции, трябва да мязате на това. А ако тя ми отреже, що тя е лесбийка, човек. И хора, ако ви е харесал клипа, харесайте, споделете го, коментирайте. И може да се абонирате за канала на тези двама тук с тези хубави шапки. Тигрилов! И да, много ясно. И както бях обещал, на всеки клип, накрая ще ви питам един въпрос и ви трябва да отговаряте долу в описанието. Този път въпросът ми е: харесвате ли зелева чорба? Има ли така чорба изобщо да има? Да. Да, значи да. Харесвате ли зелева чорба? Чао!